погледне това видео. Наш екип от България. От София. Искаме да поздравим всички вие с наступваща нова година. Сега всеки от нас каже по няколко думи, по една-две думи, за това какво пожелава на всички ние в тази нова 2018 година, кои идва в корпорации. Ангел, започвай. Пожелавам на всички много здраве и успехи. На всички нови квалификации и много нови партньори. Пожелавам здраве, успехи и постижения. Разбира се, на всички пожелавам първо здраве, много радостни и щастливи моменти, вдъхновение и успехи. Аз искам да благодаря, да ви пожелая много здраве, много успехи и много щастие. От мен пожеланието е да намирате все повече прекрасни хора, с които заедно да правите хубави неща. А от мен много благоденствие и любов. Щастие, здраве, все хуйра. Късмет и здраве. Пожелавам ви щастие и успех. Пожелавам ви всичко най-хубаво. И за наш екип сърби, естествено аз няма да говоря на... Може за сърбите нещо да кажа. Да, сега бих да кажа на тях поздраве. Кажи ти на сърби. А и ти кажа на сърби. Почтуване партнере. Желимо вама Свена е лепше у новолка 2018 година. Нови партнере, нови квалификации, здравле и све най-лепше. Живи ли? И естественно я не могу не пройти мимо тех, кто понимает русский и русскоговорящие люди. Я поздравляю всех вас и всю корпорацию с Новым годом. Мы хотели бы вместе с вами, мы естественно встретимся на новых событиях в корпорации и пожелаем всех успеха, новых квалификаций, большое новое развитие каждого из нас. Итак, на здравие! Честита Нова година!